В детските ясли към момента имаме 57 свободни места. В детските градини имаме за първа група, където всъщност е най-големия проблем, най-голяма бройка желаящи, 51 свободни места, във втора група също има 31, на 5 и 6 годишните, въобще във всичките групи имаме свободни места, включително и в яслите. Искам тук да обърна внимание, нали, на нашите съграждани, защото по закона за предучилищно и училищно образование 2-годишните деца могат да посещават детска градина. Но само ако няма свободни места в яслите. В Добрич не е имало ОЗД, така наречено, обединено детско заведение, което по новия закон всъщност не съществува и е възможно да има детска градина с яслена група. Но нашия екип, при положение, че имаме достатъчно свободни места в яслите, не е взел решение да формираме яслена група в детска градина. Защото формирането на яслена група означава различен персонал. Яслената група трябва да работят медицински сестри, а не учители. Трябва да има друг тип хранене, според наредбата за хранене на деца до 3 годишна възраст. И освен това, подчинението е различно. Министерството на образованието отговаря за градините, Министерството на здравеопазването за яслите. Така че на този етап 2-годишните деца, желаящи да посещават детска градина, все още не сме ги включили в класирането. Може би ще го направим, когато направим анализ колко деца ще се запишат сега в детските градини и ще останат свободни места. Но наистина няма да, искам ясно да заявим, че няма да разкриваме яслена група, защото това ще ни затрудни изключително много. Освен това, персонал, всички знаете за недостига на медицински сестри, ние обявяваме един, два пъти, три пъти место свободно работно за медицинска сестра в ясла. В яслите, които имаме в момента, така че, нали, да търсим персонал и за яслена група в детска градина, просто няма никакъв смисъл. Централната ясла, която е детска ясла номер 3, има достатъчно свободни места. По всички ясли в момента има свободни места. Другия момент е, че миграцията на населението продължава. Тоест това, което сме обявили като свободни места, след една-две седмици вече е променено. Има свободни места нови. Така че ние сега на яслите и на детските градини поредното класиране ще го уеднаквим като срокове, за да могат да се ориентират родителите на 2-годишните деца. В кои ясли има свободни места и в кои детски градини има свободни места. Но пак заявявам, че няма да има яслена група. Ремонтите в яслите и в градини се движат по график. Първо сме дали приоритет на ремонтите вътре в помещенията, където не може да се работи, когато децата са там. По фасадите, надявам се есента да е дълга и продължителна, по фасадите ремонтите ще ги направим и когато децата са вътре. За сега приоритетно правим ремонт на вътре в помещенията. 17-та градина е готова, 23-та градина е готова, 29-та градина вътре, говоря за вътре. Втора ясла тази седмица са в детска ясла 1. Малко се забавиха колегите, защото се наложи да правят ремонт на помещенията за екипа на водния цикъл. Затова така леко се забавям в графика, но въпреки всичко предвидено се случва.